Добър ден, колеги. Причината за тази пресконференция е много проста, много ясна и ще формулирам така. Няма да позволим да се строят подземни паркинги под училища и детски градини. Ще ви кажа защо. В предизборната кампания на Терзиев Бонев беше много ясно казано, че това ще се случи. И очевидно вървим натам. Защото в доклада, който е първа точка от дневния ред на Столичния общински съвет на Васил Терзиев, програмата за придобиване на имоти на Столична община, разпореждане с тях, виждаме три такива случая. Скандални. И тъй като това се е случило и преди, но ние винаги сме го стопирали, този път обаче сме силно обезпокоени. Не само поради липсата на диалог, който виждаме от управлението на общината, но и поради невъзможността на управлението въобще да казва какво ще се случи, ние да го разбираме в последния момент, ние ви го казваме сега. В момента се опитват да гласуват под 22-ро училище, под 41-ро училище, под децата ни и до 43-та градина, всичко това се развива в Трядица, да има подземни парки. Това е абсолютно недопустимо, не е част от нашата политика, не само заради опазването здравето на децата, а и въобще като цяло. Нашата група току-що се въздържа да гласува това на кмета в комисия екология. Няма да го подкрепим или докато не се извадят тези имоти и сме сигурни, че те няма да бъдат подземни паркинги, ние няма да подкрепим този доклад. Това е причината и алармираме от сега, за да знаете. В София в момента се опитват и ще се строят подземни паркинги под училища и детски градини. Това означава простичко, че в двора на училището, което учи вашето дете, престава да бъде двор в продължение много време, тъй като ще се строи, след което там ще има подземен паркинг. Въздухоповодите, които извеждат изгорелите газове, ще минават по фасадата на тези детски заведения, детската градина и училището, и ще отиват в атмосферата точно над главите на децата ни. И няма да допуснем да си позволят да го сравняват с МОЛ. Помня много добре аз кампанията, когато това стана въпрос, стана скандал тогава. Помня много добре, че в една от телевизиите Борис Бонев обещаваше колко не замърсява средата, колко е спокойно и че това не е МОЛ. Не, МОЛ е. Ефектът върху децата ще е много отрицателен. Рези и всички останали институции, надявам се да не го позволят, но за да не стигнем до там, да не стигнем до случая с патриарха, да не случим случая с войнишкия паметник, в последния момент да разбираме за решение, за да не сме до там да спираме багерите пред училища и детски градини, ви заявяваме от сега. Няма да допуснем в София да се строят под училища и детски градини, нито до тях. Разговарях с управляващи директори на тези учебни заведения. Никой тях не е предупреден, няма никакво съгласуване с тях, няма никакво обществено осъждане за това предложение. Ние не сме го допуснали през всички тези години, няма да го допуснем и сега. Надявам се на широка подкрепа от останалите политически сили и се надявам да получим ясно обяснение както от районния кмет, така и от комбинацията Бонев-Терзиев за това, защо настояват да има подземни паркинги. Ние сме за тях и за надземните и за подземните, знаем за решението и за трудностите, които сме изправени с паркирането. Но повярвайте ми, да вкараме цялата тази мръсотия, всички тези коли, под училищата, под детските градини или в непосредствена близост тях е нещо, което не е логично да го допуснем. Оставете, че е, така да се каже, недопустимо от здравна, от хигиена, от екологична гледна точка. Все ще намерим решение. И се обещаваха, че ще намерят решение на паркирането и започваме от понеделник, за да не стане политическо изказването ви. Ви заявяваме, няма да има подземни паркинги под училищна инфраструктура. Ако се приеме тази програма, веднага след това влиза доклад и септември вече може да действат. Просто на следващата сесия може да мине доклад, тъй като тя е индикативна. Одобряват се рамково имотите, с които да се разпорежда. От тук нататък, след като сме го гласували за това, нищо не пречи след един месец да започнат.
или поне да започнат проектирането и всичко останало. А тъй като знаем, че те работят без проект, и давам случая пак за патриарха, и тъй като работят без проект, и тъй като харчат обществени средства без проект, без съгласуване, ви казвам, че ни дели един миг.